Палмс карнавал е наистина едно уникално събитие, в което имам удоволствието да участвам. То също се провежда по времето на повечето световни карнавали. Например, преди няколко дни завърши карнавалът в Рио-де-Жанейро, така че мога да кажа, че светът е карнавал по това време и Палмс карнавал идва, за да донесе частичка от това настроение. Със сигурност един карнавал предполага най-вече музика, танци, кулинарни така изкушения, галещи сетивата. Всички сетива да са задоволени, много е цветно и човек напълно забравя за ежедневието си. Това са дори една малка част от културите, които са ме запленили през последните 15 години. Общо взето, това, което излиза чрез гласа ми, е директен отпечатък от това, което е в сърцето ми. До тупти именно в южноамериканските ритми. Така че и не само чрез гласа ми, много е важно, че ми помагат моите прекрасни колеги Светослав Миланов на пианото и Георги Попов на перкусии, защото латиноамериканската музика винаги се прави в екип, прави се заедно, всички участват в един такъв добре смазан карнавален механизъм. Елементите от латиноамериканската култура, които са включени в Палмс карнавал, са, разбира се, много разнообразни. Като започнем от моето присъствие и музиката, която е наистина нещо, което прави от много години. Моите колеги на пиано и перкусии създаваме така музикалното оформление. Аз пея на различни езици, на испански, на португалски, което също пренася хората в тези страни. Другите елементи са, разбира се, кулинарните. Нещата, които хората получават като специалитети от шеф Петър, са забележителни и ги потапят в перуанската култура, така че екзотиката е пълна. И да не забравя, че нито една латиноамериканска музика не може да се изпълнява без танцори. Всъщност аз дълбоко в душата си обожавам танца. Просто докато пея, дори си представям, че танцувам. И нашите приятели, една очарователна двойка от Salsa de Fuego, Мария и Димитър, са ни специални гости всяка от тези вечери. И така те напълно допълват картинката, латиноамериканското представяне. Въобще не само латиноамериканската култура, ами цяла Южна Америка е обхваната, защото правим и танго. Знаем от Аржентина, въобще прескачаме Буенос Айрес, Рио-де-Жанейро, Куба, Хавана, Перу. Аз лично обожавам езици, в които има африканска жилка, защото те звучат невероятно мелодично, имат свой ритъм и общо взето, докато ги говорят, хората танцуват. Избирам си бразилският португалски. Обожавам неговото звучение, всичките му шъта, жъта, лътата и мелодията, с която той върви. Какво е чувството да предадете една толкова далечна и топла култура като латиноамериканската на българската публика? Чувството да предам тази култура заедно с моите колеги, разбира се, това е цялостна картинка, както казахме, е така много стоплящо за мен. Наистина е възможност да изпълнявам любимата си музика, да развивам изпълненията си, да ги усъвършенствам,
И виждам, че никой не остава безразличен, което дълбоко ме радва. Така, на всеки му се дотанцува, допява. Песните, които селектираме заедно с Светослав и Георги, са един балансиран микс. Селектирам ги на базата на това все пак да имат и популярно звучене. Тоест, редуваме, например, по-традиционни кубински песни, които може би тук не са познати, но там са като здравей, здрасти. Редуваме ги с много познати мелодии, песни на Глория Стефан, на Марк Антони, музика, която е дълбоко навлязла в поп-музиката в света. И така има за всеки по нещо. Палмс карнавал се състои от две части, две големи части, да, в 9 започваме, докато гостите хапват перуанска кухня, шеф Петър, ние пеем, правим един сет, след това идват нашите чарователни танцьори, с тях правим още един сет. След това се прехвърляме на голямата сцена в Палмс Роял, която се оказа, че е точно на 66 стъпки от клуб Black and White. И заедно с танцьорите от Salsa de Fuego към нас се прибавят и балет Нова, които изглеждат все едно, че току-що са каснали от Рио-де-Жанейро. И правим един много танцовален, забавен сет на голямата сцена. И това се случва всеки четвъртък, петък и събота, всяка седмица. Палмс карнавал е посещаван от футболистите на Левски, от шахматистката Нургил Салимова. Какво чувство да пеете пред тези наши български спортисти? Изключително съм щастлива на тези запознанства с футболистите на Левски, с Нургил Салимова, с наистина личности, които участват активно в това имиджа на България да се подобрява. Аз лично към спорта нямам отношение, в смисъл, че общо взето от дете не практикувам спорт, но пък обожавам танци, а и музиката е един вид спорт, защото в музиката се иска дисциплина, точно както и в спорта. Трябва да си много постоянен, да се лишаваш, да правиш компромиси в името на нещо по-голямо. Кажете ни повече за възможността някой от гостите на Палмс карнавал да спечели 5-дневно пътуване до Дубай. Всеки от гостите на Палмс карнавал има страхотната възможност да спечели пътуване за двама до Дубай. 5-дневно в 5-звезден хотел. Това става чрез закупуване на куверт и съответно се тегли томбола. Първият изтеглен ще се случи тази събота на 24-ти, т.е. мога да поканя всички да се възползват от тази възможност, защото имате шанс още днес и утре да посетите Палмс карнавал, да попътувате с нас с Южна Америка и да спечелите пътуване за двама до Дубай.